Здравейте хора, ние ще правим хакови за Roblox. Значи идвате на тази къща. Това дори не е къща, а е църква. Идвате тук и правите така. Това е бял създателя на тази игра. И той е бял от много години и той е бял стар. И друго, натиснете тази лампа. И сега отидете тук и вземете стълба. Качете се тук, където има стълба, там. Идвате тук, качвате се. Идваме тук и махаме сега. Качваме се и натискаме това. 2 пъти. 1, 2, 3. 3 пъти. И хайде да се махаме и ще почва сега къде находим. Правите си тази кола на 55 и идваме тук. Идваме. Не се страхуйте хора, ако е страх, вземете си фенер. Това е най-важното. Чакайте хора, аз къде ходя. Не трябваше на там да ходя, но на другата страна трябва да ходя. В тази кола се съм да се. Блъскаме се един път тук. И идваме тук. Вижте това. Тук има такова. И се отваря. Вземете фенер. Но не сега. Като стане сутрин, вземете си къща. Идваме на